На третото място е едно ободряващо и релаксиращо разбиване на автомобил на кафе Понова. То ще бъде демонстрирано от Асия с асистенция от Гала. Хайде, момиче, удри! Да скачеш върху нея, да я млатиш каквото си искаш, просто за да я издъниш тая ми ти кола. Мали! Гледаме истински погром. Двете заедно едва успяха да нанесат щети за 200-300 лева. Това показно на сила. Асия вече стана русалка и вербува модния астролог Персиан, който стана русал. Идеално! Повече ми прилича на шаран. Затова най-добре Асия да остави шараните и да се отдаде на колите, защото оттам и е силата.